Здравейте, пичери! Днес сме се събрали с Васко не да ви показваме въдици, не да ви показваме възли или нещо друго свързано с риболов. Еми ще търсим Twitcher! Търсим човек, който да стане част от нашия екип, който разподеля нашата идея. Малко по-късно ще ви кажа каква е идеята на Twitch Fishing, за тези, които не знаят и не следят канала от самото начало. Защо съм избрал Васко в това видео? Защото той има опит като менеджер дълги години. Може да разкажеш, Васко, на какви позиции си бил и в какви фирми. Да. И освен това е оперен певец, но не за това съм го избрал. И се е снимал в клипа на Дони Момчил. Да, като дете, известен. Да, в интересна истината много години вече станаха 12-13 години се занимавам с управление на хора в различни фирми, както малки, дори собствен бизнес, така и в големи американски корпорации, като тази, която в момента работи, тя се казва DXC. И HP. И то е, да, то е дълга история. Те са връщали, да, те знаеш, те се разделиха, събираха се така, да, в смисъл в момента се казва DXC Technology. Колко най-много хора си управлявал? Най-много в екип съм имал 30 човека. 30 човека и си отговарял за тях. Това е невъзможно. Аз с двама не мога да се оправя. Да развиеш допълнително своите умения, да познаваш хората, което за мен е, според мен е да, много това, важно. Аз нямам никакъв такъв опит. Аз винаги съм бил от страната на работник, worker. Бил съм дизайнер, бил съм веб дизайнер, просто съм изпълнявал задачи и съм хейтвал такива като теб. Точно така. Но както аз обичам да казвам, ако те хейта, значи работиш нещо. В смисъл, все пак, ако не те забелязвате, по-лошо да си менеджер. Така ли са? Да. Шегата на страна, важното е да се направи един качествен екип. Хората, които работят за теб, в принцип, трябва да вярват в твоята идея, нали? И да работят усърдно. Аз лично винаги съм разбирал така нещата и когато не съм бил менеджер, никога не съм работил на парче. Да, лично да казвам, работиш все едно работи за себе си, дори да не работи за себе си. Естествено, не може всички да са. В България всички искат да са управители и да имат хора, но всъщност най-трудното нещо в цялата история е, че нали, управлението на една фирма, независимо колко е голяма, е изключително отговорност и ако не се сблъскаш с това сам, няма как да бъде обяснено защо е трудно. Защото ти отговаряш не само за твоите пари, както когато работиш за някой, а работиш и за това хората да имат какво да сложат на масата, нали? И ти, ако се провали, се проваля целият екип. Да, да. Така че това са неща, които не можеш да ги осъзнаеш, докато не ги преживееш. Аз да обясня малко за мисията, идеята и цяло концепцията на Twitch Fishing, откъде тръгна всичко, за тези, които не знаят и не следят канала от самото начало. YouTube канала започна с 10-20 секундни клипчета, как пускам риби. Първоначалната идея винаги е била на изяждай мечтици, да връщаме рибите обратно. От 2010-та почнах аз да пускам рибите обратно, след това нали, почнах да го проповядвам в кавички и другите да пускат рибите обратно. Както беше казал някой велик човек, дивите риби са прекалено ценни, за да бъдат улавени само веднъж. Само 5% от рибарите връщаха риби, сега те са много повече, особено сред спинингистите и мухарите, масово се връщат риби, така че аз читам нали, моя принос и тази идея за изпълнена. Масово хората пускат, дават за пример на други, разбира се не е нужно да хейтите тези, които си взимат риба, те си в правото, повечето ценни видове и трофейни риби може да се пускат, всеки сам си преценява, не сме някакви злобни вегани, нали, които да проповядат, ти си месар, нали, връщай рибите обратно, в същото време и той взима риба. Обикновено тези, които сочат с пръст и викат другите месари, и те ядат три пъти повече, просто ги яд, че не са хванали. Нали, това е въпрос на лично усещане и култура. Нараснаха и отговорностите с толкова много хора. Вече ни гледат хора от всякакви възрасти, от 12-13 до 65 годишни. Оня ден, примерно с Марто, ходихме да снимаме тук в градската част и се срещнахме с кмета на район Триадица. Той ни каза, че е кмет на район Триадица. Вика, ти си Мишо от Twitch Fishing, гледал някакво видео как сме се завирали под тунели и сме хванали някаква голяма риба. Вика, ма тук има ли риба в този парк? И той вика ми, един от кучкарите каза, че има риба и всички му се смеем. Та идеята е, че все повече деца практикуват това хоби, вече не стоят пред компютрите, зарибяват се и по този спорт, защото това, ако се смяташе преди години, че е скучно хоби за пенсионери, които стоят и си губят времето на реката, сега това се превърна в спорт, ежедневие и начин на живот за някои хора, защото излизаш след природата, тренираш, ходиш срещу реката, това, което морските тюлени го практикуват в Щатите, да, това е едно от упражненията, ходят 10 км срещу течението. Си е мъчение, ако го правиш, но като имаш цел да хванеш риба, да, ти го правиш.
масово децата, вижте какво правят в момента и вижте какво правят другите ютубери. Не съм го мислил никога от тази гледна точка. Примерно ще давам пример на хората, които ме гледат и рязко си промених и аз държанието. Вече като ми скъса риба или като такова не псувам, или поне ако псувам го режа от канала, преди го оставях. Смятах го за част от приключението. Общо взето това е идеята и концепцията на Twitch Fishing, опазване на природата. Имали сме съвместни кампании с WWF. И общо взето това е което искаме, нали, да се опитаме да развием, дори и стрит фишинга тук в София, така че да е достъпно до повече хора. Франция, в Италия имат развита тази култура, дори в Румъния имат развита тази култура, yeah. Стрит фишинга и си ловят по средата на центъра. Постоянно се разраства идеята на Twitch Fishing, общо взето с две думи е това. Сега да говорим за какъв човек търсим ние. Накратко това, което правим е, развиваме онлайн магазин, занимаваме се с търговия, има маркетинг, има сейлс и може да се развивате в различни посоки, зависи в кое сте по-добри, ако попаднете при нас. Ти ще кажеш малко по-конкретно за позицията, нали, какво си написал. Сега казваме какви са изискванията за човека, който търси. Първото нещо, което сме изговорили и сега естествено трябва да обявим, че това ще го кажем в по-скоро забавен начин, но най-важното нещо е този човек да е характер. А именно... Търсим той... характер. Търсим си характер, да. Човек, който е усмихнат, обича комуникацията с хората и има добро ниво на комуникация. Това е важно, защото работи с клиенти, естествено. Така. Следващото, което трябва да е потенциал. Потенциал. По това имам предвид, че човека трябва да има желание за развитие. Посоките на развитие за човека могат да са различни. Тук са много, зависи кое му вързва повече. Ако иска в маркетинг, ако иска в сейлс, може да се наложи и да менеджира процеси. Общо и хора. Взето, да, и хора. И с развитието на бизнеса със сигурност ще ти се наложи да имаш от тия гадни хора, като мен, дето са менеджерите. така че дори да има желание да се развива и в тази насока, това е нещо, което е съвсем релевантно за случая. Така че, да. Нали, хора, ти ще подкрепиш развитието на този човек, защото идеята е, че хората ти правят бизнеса и съответно трябва да се развиват. Другото нещо, търсим спининг-бок. Спининг бък! Идеята е, че много... Тя разбира от примамки. Трябва да познава брандове, въдици, да знае какво продава. Нали, това е предимство, в никакъв случай не е задължително. Да, не е най-важното. Нали? Ако някой отговаря на другите изисквания и смята, че отговаря на другите изисквания, спинингът е просто голямо предимство, но това се учи в последствие. Да, и не е задължително. В смисъл ти да си... Да, ако приема реши да менежира целият сайт, да попълва продукти, да качва в социалните мрежи, то няма общо с спининга, някой друг ще се бута с спининг. Общо взето ще се нагодим с това, че човека какво иска, какво желая и какво му доставя удоволствие да бача. И какво може. И какво може, да. Това е също важно. Следващото изискване към човека е да е уеб дизайнер. Тоест и търсиме и хакер. Не, хакер е отделно. Уеб дизайнер. Добре, айде ще ги кажем заедно, защото ти го издаде и следващото. Уеб дизайнер слаш хакер. Търсим, идеята е, че нали, майтапа на страна трябва да имаш компютърна грамотност и съответно да имаш... Добре, какво означава компютърна грамотност? Да знаеш къде се пусне компютъра, как си отвориш браузър и така нататък. Не, си работил с нещо различно от Правец 8. Ти кажа, че с Правец 8 много хората няма го разберат. Няма да го разберат. Но нашите набори ще го разберат. В общи линии трябва да можеш да сайта, да сменяш снимки, да качваш продукти, нещо, което дори и да нямаш никаква представа, пак се учи. Това се учи, това е предимство просто ако си имаш такъв опит, но не е задължително, със сигурност това може да се научи. Да. Така че това е по-скоро въпрос на предимство. И не на последно място трябва ни полиглот. Полиглот, задължително трябва да е полиглот. Руски, английски, френски, ако може Занзибарски. Повече, да, няколко езика да знае. Не, хубаво би било, понеже, както вие знаете вече, Twitch Fishing всъщност е и основен представител за България на руския бранд Nord Stream. Така че със сигурност владението на руски е предимство, английски малко или много. То стана като някакво задължително нещо, поне на начално ниво. И последното нещо, което сме си записали, то е рели състезател. Разли състезател. Тя ни драг рейсър. Да цепим мрак. Активен шофьор с валидна книжка. Това е изискване, да. Което със сигурност знаете какво става. Трябва да се ходи по доставчици, трябва да се ходи при партньори, с кола. Абонирайте се за този канал и станете член, за да купим Тесла на новия човек.
Как може да кандидатствате за обявата? Може да пуснете имейл с вашата кандидатура и CV. Ето имейл ще го видите изписан ето тук. На този имейл, който виждате изписан тук, може да си пратите вашето CV. Снимка, автобиография, снимка на риби. Снимка на риби винаги е положително, но не, важно е за мен лично. Аз да. Лично, когато винаги съм преглеждал хора, защото в годините през мене са минали, нека да кажа, стотици кандидати да. За различни позиции. Винаги прави добро впечатление, когато имате мотивационно писмо. Дори да е една страница, дори да е две изречения. Да, защо какво ви мотивира да работите в тази работа? И тук има много клишета, които могат да, да бъдат написани, но всеки менеджер, особено когато имаш опит, вижда кога това е копипейст от някакъв. Секирата ще реже! Хубаво е да напишете наистина какво ви мотивира. Това не е задължително. Значи мога да ви кажа, абонирайте се за канала на Васко, така ще бъде малко по-снисходителен. Кажете в коментар в канала, да? Аз се абонирах за този канал и имам CV-то ми еди си коп. Не, шегата на страна, наистина, ще гледаме да сме максимално обективни. В крайна сметка, пак казвам, много важно нещо е кой си взимаш за екипа и какъв човек добавиш. Съответно, тук ще имаме и интервю, може би две интервюта с Ще имаме интересни задачи, хора. Не си го представите, нали, с такава обстановка. Ще имаме интересни задачи, ще имаме задачи, на които трябва да се попълва нещо, на такива, които трябва, може би, да се разпознават при мамки. Ще може вие да гласувате за човека, т.е. вие ще ни помогнете да изберем човек, като ще го разделим на точки. Първо вас, коя ще направим подбор на кандидати, които да извикаме на интервю. След това ще отсеем част от тях и с тези, които вече ние сме избрали, ще може да ги видите и вие. Ще им дадем някакви леки и забавни интересни задачи, примерно за примамки. Добре, няма да. Ще има интересни задачи. След това всички заедно ще оценим, нали, представянето. То ще бъде в един или в два кръга. И след това ще изберем кой човек да стане част от нашия екип. Ще бъде много забавно и надявам се да ви е интересно на вас, защото и вие ще участвате в него. За заплатата казваме на кандидатите или казваме сега. Смисъл може да бъде и 4 цифрена сума, зависи от човека, който вземе. Абсолютно да. Да, мисъл от това, което си заслужава. Заплатата е нещо, което се коментира един на един. По принцип аз никога не съм бил фен на изкарвания на някакви баснословни суми с JobsBG или различни. Лидо, взимат 1200 лева. 5000 лева, всъщност се окаже, че 5000 лева никога няма да вземеш, но теоретично е възможно всичко, нали? Може и 10 да вземеш, но няма да се случи. Така че ние не сме, аз лично никога не съм бил привърженик на това да се хвърлят директно някакви суми онлайн. Много зависи от човека, много зависи от това колко е, какъв е потенциал на този човек, защото аз съм сигурен, че ако човекът ти докарва повече пари, ще му дадеш по-висока заплата. Е тук още едно момче, което бачка за нас, обработва вида. Да, има заплата, да, ще бъде комуникирана с всеки един човек. И работната седмица ще е 5-дневна работна седмица. Стандартен работен ден. Работното време е стандартно, нормирано. От 10 до 7. Ако се кефите на идеята, искате да станете твичър, вече може да кандидатствате тук. След като изберем, ще ви извикаме на интервю и очаквайте второто видео, в което вече ще сме избрали кандидатите и ще ви запознаем с тях, така че да могат да станат ваши любимци и да гласувате за тях. Ще стане нещо като мини реалити. Направо си е реалити. А за някои от вас ще си е реалност, защото после ще почне да бачка. Да, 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 няма да е само клип. Поделете това видео с приятели, особено ако някой си търси работа. Айде, чао и до скоро! Успех!